Здравейте, аз съм Пламен от канал Кулинар и днес гостуваме на ресторанта на хотел Метрополитън. Здравейте, аз съм Даниела Хаджиева, в момента съм главен сладкар на хотел Метрополитен. Днес ще ви покажа как ние правим една много известна рецепта – шоколадно брауни. Така, значи необходимите продукти са следните: 5 броя яйца, захар 375 грама, масло 270 грама, краве, черен шоколад 75 грама, млечен шоколад 75 грама и всъщност това е в тази купа. Следваща останалата част от продуктите са брашно 75 грама, какао 75 грама, карамелизирани лешници 100 грама и 2-3 грама есенция ром, или ако използвате коняк, може да сложите около 50 мл. Сега ще ви покажа по какъв начин се приготвя брауни. Значи слагаме продуктите на водна баня и разбъркваме, докато цялата смес стане еднородна, с еднаква консистенция. Така, сега продължаваме следващия етап. Това е готовата смес. Достатъчно е. Захарта трябва да се е разтопила и да е станало хомогенна цялата смес. Добавяме какаото плюс брашното. Само за малко ще отворя. И разбъркваме. Разбъркваме хубаво. Трябва да се получи кексово тесто. След това добавяме рома. Ето горе-долу. Половин супена лъжичка, може една чайна. В крайна сметка зависи колко силно обича да е ароматизиран десерта. И накрая добавяме карамелизираните лешници. При тях различното е, че първо се прави карамел от 100 грама захар. И след това се пускат лешниците в него, изсипва се на хартия за печене, оставя се да стегне и след това самите лешници се начупват или накълцват. Така, ето го тестото за брауниза. Сега вече ще го разсипем в формички за печене. Аз ще го сложа в силиконови форми. Всеки един може да го сипе в каквото иска вкъщи. Може да го сипе в тавичка, може да го сипе в формички алуминиеви чашки и са подходящ за печене. Дори и да сипете малко повече от половината или от 2/3, да не се притесняват хората, които ще го приготвят, защото това тесто не се надига много. Просто важното е да не излиза извън формата. За разлика от кекса, няма толкова високо набухване. И сега готовата смес слагаме да се пече. Фурната трябва да е на 180 градуса. В зависимост от големината на формата и времето за печене, да речем за тези формички малки или за някакви малки съдчета, ако използвате, около 20 минути. Ако използвате по-голям съд, може да е до 30, но не повече от това. Времето за печене е между 20 и 30 минути. Това е нашия готов браунис. Много е важно да не бързате да го извадите от формите, защото, както видяхте в рецептата, има голямо съдържание на шоколад и масло. Готовия вид е, когато е изпечен отстрани, но като го натиснете се поддава малко навътре и масата в средата остава мека. Това всъщност се дължи на шоколада и на маслото. Когато престои и изстине, те самите ще си придобият твърдата консистенция и тогава много лесно ще го извадите от формичките. Хубавото на десерта е, че остава влажен, а не сух, както другите кексове. Ето, това е готовия вид. И така, това е изпечения шоколадов браунис. Сега ще го сложим в чинията и ще го декорираме.
Използваме за окрасата карамелен сос, шоколадов сос, и един плод, който аз много харесвам за декорация, но не обичам да ям. Това е физалиса. И като допълнение към десерта ще използваме една топка ванилов сладолед. И това е нашия десерт. Това е. Добър апетит! За повече рецепти посетете нашия сайт mancha.com. А също така посетете и нашия магазин за кухненски инструменти и сладкарско оборудване shop.mancha.com.